Здравейте, хоролюбци! Днес ще ви представя пазарджишка копаница, която си е предизвикателство. Такто в размер като повечето копаници, да не кажа всички, е 11-8 или 11-16. Идва от Пазарджишка област. Брои се 1, 2, 3, 4, 5. Тази копаница има 10 такта. В началото хорото започва с един много бавен ритъм. Ръцете са за поясите или за коланите и се върви 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Докато е бавна музиката, само това се прави. И след като започне цигулката, аз така си определям, нали, кога да започна бързата част, тогава започваме всъщност копаницата. Това е някъде към средата на хорото. Нека да съм с гръб. Така, и тогава започваме с 1, 2, 3, 4, 5. Огледално, но ножичка. 1, 2, 3, 4, 5. И това се повтаря 2 пъти. Или 4 такта имаме наляво и надясно. Пак ще го покажа. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. И пак. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Така, след като изиграеме 2 пъти това, което е 4 такта, тръгваме с лице към центъра на хорото сме, тръгваме напред да играем. Свършили сме с ножичка, но пак започваме с ножичка. И тогава стават 2 ножички, да не се бъркат. Нали, някои хора се бъркат, правят само една ножичка и тръгват напред. Свършили сме с ножичка, примерно, нали, 1, 2, 3, 4, 5 и правиме още една ножичка и косичка. Стъпка настрани, стъпка напред, стъпка с десен, дигане наляв и от тук имаме плитка с подскок, плитка с подскок, десен набиване, ляв набиване, ляв назад, десен набиване и това пак се повтарят 2 пъти. И тук вече имаме 3 напред и 3. Общо за 2 пъти 6 такта. И 4 имахме 10. Така. Значи имаме 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. И това 2 пъти. Пак. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. И пак повтаряме всичко от начало. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Това е цялото хоро и забързва. Имайте предвид, че хорото забързва и като не го знаете много добре, в бързия момент започва да се бърка, защото е трудно да се хване такта и бързите стъпки. Това беше пазарджишка копаница. Благодаря, че ме гледахте. Ще се видим в следващото видео.